Здравейте, драги зрители! Аз съм Марк и сега ще ви покажа 3 неща или 4, забравих колко неща, за които може би не сте знаели. Почваме! Не този свят. Съжалявам, но трябва да намеря света. Ето го света и 3 неща са. Първото нещо. На това, вижте, отдолу има лед и не може да се върви бързо. В сравнение с това. Второто. И нищо не става. Ако сте на режим оцеляване, ако стане така, не може да ви направи нищо, защото падате в вода и нищо няма да стане. И третото нещо, което е сега, което ще ви покажа, запалвам тентото. И сега гледайте. Нищо не е взривено. И това са 3 неща, които ще ви покажа. Не забравяйте, абонирайте се. И това съм Марк. И чао!